Здравейте, прекрасни хора! Буквално броени минути до началото на времето, в което ще бъдем заедно. Това е времето, в което аз прекарвам така насаме със себе си, за да обживея нашето пространство. Знаеш, че винаги минавам с тамян или с нещо, с което да положа наистина така да пречисти пространството и с мисълта, и с ето този инсенс, който съм избрала в случая. Това е един много-много специален тамян, който съм донесла от Мексико. Това е вид тамян, който се нарича копал, и майите са го използвали именно за пречистване на пространството. Това е моето време, в което така да усетя мястото, да го обживея, да пречистя и енергийно, и по всякакъв друг начин нашето пространство. Мястото, където ще имаме незабравими мигове следващите няколко часове днес и утре. Наистина нямам търпение, защото невероятни хора ще се съберем. Дизайна на целия семинар ще бъде направен спрямо нуждите на всеки един човек, така че всеки един ще си тръгне от тук с отговорите на всички въпроси, които са го интересували. Обикновено така се случва по време на много са магически нашите семинари, много са специални. Ето го и пространството, в което сме ще бъдем днес. Наистина много, много топло, много уютно местенце. Ето това е мястото, което ни очаква. Това е моя подиум. Той сега ще бъде направен, украсен. И така, готови за много, много специални неща. Аз лично наистина нямам търпение да се впуснем в това приключение. Нямам търпение да видя на живо толкова прекрасни хора, с които обикновено с много от тях се срещаме редовно в виртуалното пространство, познаваме се дори само от виртуалното пространство, защото връзката между всички нас е много силна. За съжаление, местата за семинара се изчерпаха буквално още след първата седмица, след като обявихме за него. За съжаление, повечето хора всъщност не успяха да се включат, но така или иначе, ето мястото за онези щастливци, с които наистина ще имаме голямото щастие, огромната привилегия и невероятното удоволствие да споделим днешния и утрешния ден. Намираме се в Пловдив. Избрала съм не случайно Пловдив, знаеш, защото това е място, което е удобно. Знам, че много хора пътуват от цяла България и не само. Всъщност на днешния семинар ще има хора от 38 града и от 3 държави. Очакваме хора, които ще пристигнат от Лондон, хора, които ще пристигнат от Италия, специално за нашия семинар. Така че наистина ни очаква една среща на много, много, много специални и вибриращи в една и съща честота прекрасни хора и прекрасни същества. Нямам търпение. Още мъничко имам тук, за да може всичките тези жици, които видяхте, да бъдат приведени в идеален вид, да си оправя микрофона, да подредя тук всичко така, че да бъде прекрасно, и очаквам вече да започнат да идват част от тези щастливци, с които ще бъдем заедно. Някои от тях дори вече ги срещнах преди малко във фоето. Здравейте на всички! Чакам ви, идвайте, нямам търпение отново да преживеем това вълшебство на нашата заедност. До скоро и много вълшебен ден! Чао-чао!